топли чувства, съвсем спокойна, не съм разочарована, всичко беше прекрасно, радвам се, запознах се с хора, които не се познавах, всичко е супер. Здравей, Гала, утре съм пред теб. С удоволствие да пиеме по чай. Здравейте, колеги, слагайте чая сладка и усмихната Бони след малко ще мине през нас. Да изпием по един чай и да ни разкаже защо толкова малко остана този път в къщата на Big Brother. Сега обаче вижте продължението на разговора ни от вчера с Албена Вулева и майка и Людмила Захаджаева. Приятно ми е да посрещна на кафе Албена Вулева. Здравей, Албена. Здравей. Заповядай да почерпя едно кафе. Здравей, сезон. Така ли ти изглеждаш по коментарите? Никога успя да изгледаш? Изгледах всичко. Всичко успя да изгледаш? Да, то не беше толкова. Интересно, но добих представа, как сте коментирали тук, затова очаквах семки. И така, време е да поканя на кафе Людмила Захаджаева. Здравей, Людмила. Добре дошла. Галопо, искаш ли да го преместим по-напред? Се задушавай, спокойно, отпусни се. Да се задушавам? Да, заекваш се дори. Защо според теб всички казаха, че когато ти си бягла, Албена се е променила? Не знам защо казаха. Ти дори каза, че живота не е интересен, защото не е била изнасилена, не е била бита. Какво? Това са твоите думи. Да, Гала. Не дей забравя, ще те припомня. Вие писахте в продължение на 2 месеца колко Вулева зла, колко лоша. Къде сме го писали? Вашето словесно, вие просто образно не можете да мислите, Патрашко. Не, защото аз искам само да кажа, че когато вие влязахте в къща на Big Brother, също бяхте страшно нападателна, както в момента сте ужасно нападателна. И ще ви е много трудно да ме надговорите. Няма да можете. Разбирате ли? Няма много, 23 години съм журналист. Журналист лайфа трябваше да ви изхвърлят като мръсно поте. Добре, вие ме нападнахте. Нещо към вас. Не, не съм ви нападнала, вижте материали. Плюхте словесно. И сега се явява и Вулева, и всеки е така клекнал. Ама кажете, добре, кажи ли ли вие против мен за това време? Жила. Абсолютно всеки, който е влязал. Който е влязал в това студио е бил добронамерен и е разговарял с нас по добронамерен начин. Нито има нещо против нея, нито има някой против вас. Моето мнение беше, че Албена се справя страхотно в къщата. И когато влязахте вие в къщата, вие нарушите нейното пространство. Нямам дори сливици. Дали ми харесва всичко? Ето, погледнете сега, тя искаше да я успокоя сега. Дайте да не подминаваме това насилие. Вие за моята агресия говорите. Патрашко ми каза, че съм била словесно агресивна. Току-що каза, че иска да ускубя. Защото вие не падате за неща, за които изобщо не сте прави. Ма как да не сме прави? Начало мога да мисля, защо скрили това нещо, където уж лидер натиснал дъщеря ми в лицето силно и мощно. Той ме удари. Защо? Кой, Варгала? Варгала. Да. Още на втория ден от влизането ми в къщата, той дойде и каза, аз тебе ще те размажа, аз тебе с един удар ще оставя на земята, ударяме по лицето достатъчно силно. Албена, обещавам ви това да го изговорим. Станали са скрити, за съжаление, някои неща от зрителите, защото моят пръв контакт с Влади в къщата, тази по-луксозната, изобщо не беше това, което ние гледахме по-натам. Слава Богу, взе се в ръце. Но този човек, понеже стана дума тук за моята словесна агресия, да видим неговата агресия, каква беше. Да я разкажем. Той и този човек ме нападна безпричинно в 2 часа през нощта на бар Плота там. Каза, че ще ме размаже. С един удар щял да му оставил на земята. Въобще в този дух неща. Много други груби неща, които няма да ги повтарям тук. Албена, с причина или без причина? Без причина. Причината беше, че преди 10 или 200 години в сигнално жълто съм била казала, че косата му била мазна. Сега обаче не удряше в очи, която каза сега, че косата му е мазна, но той помни, че аз преди 10 години съм го казала това в сигнално жълто. И първото, което направя, когато влязох, започвам да се извинявам. Удари ме, вярно, че се опита да го представи под формата на така, нали, уж между шега и заплаха, но беше направено така, че да се почувствам и заплашена, и унизена, и обидена. Слава Богу, че аз го казах това в изповедала. Не знам защо не е било излъчено това нещо. Много съм изумена, но много се радвам, че имам възможност. Лошо, че аз го гледах. Не му дадоха дума и не дадоха развитие на този епизод, но той бил излъчен. Ами слава Богу, че е бил излъчен, защото аз в изповедала не говорих за това. Ти с Влади не говори ли защо, какво, на какво отговори? Ами той, аз говорих с всичките съквартиранти.
с скали. Аз отидох и го разказах това и в спалнята на всички съквартиранти. За съжаление, те изпитаха вътрешна наслада, може би, защото там в тази къща някакси се обича някой да бъде набит, унизен, там никой никого не защитава. Никога. В тази къща само аз съм защитавала хора. Вярно, че двамата, които защитавах, ме предадоха после, за мое огромно съжаление, ходят да ме плюят по вестниците. Проститутка, той седи мълчи, не сме. Но никой, за съжаление, не стана. Слава Богу, че самия Влади се влезе така в релс, извини се няколко пъти, честно прави. Много коментирахме факта, тук някои от съквартирантите казаха, че Влади по принцип бил агресивен. Какво е твоето мнение? Ами ето агресивен, аз ви казвам какво става. Това, което казваш и което не сме станали, ние пък в къщата, да, когато се караха с Камелия, да, естествено, че тук следва продължение. Как си обясняваш, защо продуцентите не са го изкарали, след като се твърди, че не се толерира? Защото Патрашкова се очудва, защо аз не съм ревала никога. Може би, защото не седнах да рева в някой ъгъл там. Не, аз не казвам, че трябва да не... Ами казваш го 7 пъти, те чух да питаш, защо не съм ревала никога. Чакай, не ме прекъсвай ти и мене. Нека да чуем. Секунда. Аз искам, смятам, че сега е един важен момент от така от нашия разговор и аз искам да се обърна към Людмила. Защото на мен Людмила ми е много интересна. Аз си го признавам. Съжалявам, Албена, обаче майка ти ми е по-интересна. Попитай. Да. Добре, слушам внимателно. Аз винаги съм защитавала една теза, понеже и аз съм била в това шоу, даже книга съм писала. Смятам, че това е социален експеримент. Да, разбира се, разбира се. И даже вчера спорих тук с Мира Радева, която твърди, че е шоу, а не е социален експеримент. Така, разбира се, експеримент социален. Това е експеримент, ама в смисъл. Показва нравите, манталитета в обществото. Така. Ние трябва да се вгледаме. Какво положително? Това са общи думи, клишета. Спираме така, до тук. Питам те. Ти кажи положителния пример от вашето шоу. Така. Първи положителен. Какво да се получим? Така. От да шоуто, в което вие участвате. Когато ти коментираш нещо в студио и започваш да осъждаш еди кой се, например, Вулева, че тя се снимала в Плейбо, да не забравя, че гала. Не съм говорила от това. Говорила си Патрашко. Хайде, хайде. Да ни забравя, че не съм говорила изобщо. Ако нямаш такава памет, просто не ти е тук място. Тук ми е, тук ми е. Влизаш, за теб дори никой не те... Ама седи, обаче мястото ти е като на птичка. Сидиш и се трепери, защото хората не те възприемат. Чакай сега. Гала заеква, аз трепера. Какви сте работи? Ами, такива са. Това са истина. Ти не обичаш това да чуваш. Людмила, зададох ти един въпрос, да ти се загуби мисълта. Ти си написала книга, но никой не помни, че си била в формата. И няма да ги запомни. Ти не помниш, ма други помни. Не, никой няма. Помня само, че си плакала по някакъв повод. Какво си плакала, не знам. Не ме интересува, значи си слаба личност. Там няма момент. Людмила, че ви задавам много гости. Хубаво, Людмила, да работиш с хора, с души. Това е изключително важно за един психолог или за един журналист. Ако тя не си намерила там място или намерила място за сълзи, значи тя просто... Добре, това, което да го пита, ползите, плюсовете на вашето гостуване, ще научи ли някой, ще има ли пример за някой? Онзи ден ми спира, че жена, професор, преподава в чужбина, вика, Боже, просто си радвам, че в България има интелигентни хора. Аз просто, наистина, както ви казахте, много сме тънка прослойка, но много си радвам. Просто много ми е приятно. Аз искам наистина по-скоро хора да придобият обща култура. Да знаят... Людмила, вие какво работите между другите? Ама вие какво работите? Това са тайна. Това тайна. Сега тези тайна. Лични въпроси за сексуалност. Част от задкулисието. В България има много задкулисие. Зад колисие. Сега за мъже ми, за работа, за не за работа, не питам, дайте, не питам Патрашко, друго. На мен не ми интересува. Аз видях, че това, което работите, вие вършите много лошо. Добре. Гала, следния момент. Добре. Имам изключително много положителна подкрепа от хора от интелигенция. Най-после, че наистина хора започнаха да разбират, че тая формула, която поддържана семейна, от Райкова, Драйкова, Мрайкова, тя не е здрава форма. Там на нищо не може да се гради. Той човек наистина трябва да влезе в релси, трябва да отиде на психотерапевт, трябва да потърси помощ. И най-важното, че той човек наистина разбрал, че пътя му да си оправи, отначало да отиде към специалист, че за всяко нещо има лек. Това е големия плюс. В тази не виждам толкова злини, колкото тези закоренели, отвратителни потайни случаи, като Месечков, Гигова, Кучква, айде, там добре, нищо не казваш за Вочес, която бяха най-страшните конфликти. Вочес, и тук аз ви признавам, че така и не разбрах, защо такава непоносимост. Вие, например, търсих, сега ще те кажа нещо. С Вочи там Вочи, тя, момент тя е хистерична. Тя, да, там е на... Момента, вие в здрави семейства търсите, Албена била някъде из... Тя домашно гледане от специалист имала. Непрекъснато, в луксозно училище учеше абсолютно какво търсите болка, където я няма. В очи, където наистина била изоставена от 2 или 4 години
годишно дете, майка е замина. Вие там ви взимате като здрава формула. Тая жена, където за деца говори, като не е уперена. Чакайте, ма. 30 годишни деца, тая жена, моята деца. Нито някой познава деца, нито някой застрашава деца. Защо вие правите, че някой напада нейните деца, когато децата отдавна вече са го некоректно това, което правите? Не е вярно. Аз не съм нападала. По друг начин сме коментирали нещата. Не съм нападала и бях обвинена от нея, че съм нападнала нейните деца. Ето тук веднага ви казвам, че бяхме те, които казахме, че първо стана обратното. Първо Камелия нападна Албена и след това ти реагира спонтанно, като майка. Когато някакъв арменски, който завършил клоунада в Русия, в Съветския съюз, продуцента Магърдичка, как може той да се изложи още при цяла България, това момче се изложи с баща артист, че той защитил Вулева, където отбранявала майка си. Как може такава излагация да стане? Той започнал да си размята късите си крака наляво, надясно. Какво стана? Вие разбирате ли, че това е ужасен парадокс? Как можа той да отбраня? Гала, не въздишай, а вземи позиция сега. Не въздишам, защото чакай маничко. Не, напротив. Нещото, което беше, трябва ли да се върнем пак на това, което говорихме. Лош каза, че Албена е герой. Какъв той е герой? Така, да. Можа лош така да постъпи, да отбранява. Той влезе в изповедална и каза, на днес Албена направо герой. Аз на ето място не знам какво ще, как ще постъпя. Вие го докарахте в студио, атакувахте още веднъж. Кажи на другото, емигрира ли тази дама, която щеше да емигрира, ако съм на финал? Фризьорката. И тя ви каже, емигрирам, ако Вулева нещо. Тя щеше да емигрира, между другото, когато имаше протести на Орлов мост, си спомням, когато нейните съграждани протестираха и се защитаваха. Каква гражданска позиция? Тя каже, че и задръстват Орлов мост и тя ще емигрира, защото хората се борят за правата си. И вие каните тук в студиото. На протестите, тя си не е начало, когато такова нещо е осъдиха морално. Настройвате лош пак да каже. Тя ли станала сутринта да пита, аз дали съм свясна. Но лош си съм взела, да казва, аз съм на страна на Вулева. Виждаш така, ма защо питаме го, защо да не го попиташ? Чакай малко. Ама ти настройваш. Гледай сега как извърташ нещата, абсолютно не е така. Самото начало, питам, мила моя, Патрашкова, ти си до някъде симпатична, защото виждам, че искаш така да работиш с човешки материал. Още не си додяла до край, не смееш. Но, кажи ми сега, в самото начало, когато ти казва, Вулева, голямо зло. Чак ръце така бързо. Не съм казала. Казала си. Чак сега. Казала си, Патрашкова, никакво не казах. Не. Това, което аз казах. Аз казах, че има озлобление към хората. Не вярно, Вулева е голямо зло за България. Това, хайде да върнем, не съм казала такова нещо. Людмила, моля ти се. Като си отказвате, като в този психотест. Не дай да приничаваш. Вадиш от общото. Не е вярно. Нищо не вада. Вие се държите. Реплика, за която се хващаш. Точно така, мила моя, се държите, както на психотест. Написах едно, говорихте 2 месеца. А сега, когато сме дошли, искате всички да потвърдите. Ама ето, кажете, кое е зло. Кажете злото. Аз веднага мога да ви кажа едно нещо, което не харесвам във Вене. Ето, всъщност греша не в Албена, защото в Албена не съм го забелязала. В теб не харесвам, веднага ти казвам. Окей, да кажеш на някой, ти не си чел достатъчно. Ти не си достатъчно умен. Независимо, че това не ти пречи на теб, не ти влиза в личното пространство. Не са ми обогатили в нея. Ти пееш чалга, аз не харесвам. Ти такива неща, а ти чалга, изобщо за чалга по-добре да ни казваш. 10 години работиш с чалга. Така. Да, така е. Знаеш. Добре. Казвай всичките тези... Искаш ли да чуеш какво не ми харесва? Казвайки всички тези неща, добре. Мога да разбера. Да кажеш на някой, ама ти много грозна малка глава имаш, на теб са ти криви краката. Това е лошотия за мен. Този човек няма вина за това. Но това е за теб, но това е една провокация. Това не може да промени. Тя провокация. Ти имаш криви крака, ти си грозен, ти си плешив. Това... Виж какво. Това е една, ако не разбираш, ако нямаш чувство за хубаво, това е една атрактивна артистична провокация, за да се отвори, да се доближиш до човек. Ако човек има комплекс с това нещо, има отрежи с това нещо... Значи всички са с комплекс. Няма как... Ама ти он... Гулива ти каза за това, че не се е образовал, че не е чел. Чакай малко, Гало. Ти какви комплекси? Ти цял живот си заради тази магия цялата беше в розите, челми, не знам къде си мушкала и се съгласяваш на всяк.
навсякъде. Като палячо се ходила... Това е стилист, това е човек, чиято работа аз харесвам. Това е безобразно. Безобразно. Това е стилист, дала България, е такъв разгръфан. Тя дойде тук на ресен, на икона. Къде са този икона? Безобразно, кремена е моза икона. Жена на Монива. Как може да работи стилист човек, който изглежда по този начин, че и тебе те правеше на палячо? Айде, моля ви се сега. А къде се ти рола? Защо сега не ги слагаш? Къде? Къде? Защо периоди минава, било е модерно, правили сме сега. Цвили уж давно хризантеми в саду. А цвили уж давно хризантеми. Тя тук дойде в ефир с продрани дрехи, на нищо. Ускубана коса, стилист. Как е възможно? И този човек идва да дава някакви оценки още. И на базата на какво раздава морални оценки и прави личностни характеристики тук и обсъжда характери. Метеоролошка. Шивачка. Чакай малко, една шивачка. Какви са тези характеристики? Малко се съвземете, хора. Виж сега. Всеки трябва да се знае мястото. Знаеш ли, разбирам, че се казвате, че тя не е казала нещо. Какво се изговори тук по мой адрес? Какво? Ти за коса, какво аз за говори тук, защото по моя треса. И от какви хора? Ти дори излезе с плешива глава. След това е използвала материали от личния архив в Фейсбук. До такава степен си засегната, Гала. Ако казваш, че аз... Чакай малко, моля те си. Людмила, добре, това са неща, които дори са... Не мога да ги покажа. Айде, покажи в Фейсбук, къде съм използвала материали. Където си взимала преди години, си идвали при мен на гости. Аз показвам снимки с дъщеря ми малка и Фейсбук директно ги блъскаш. Моля те си. Може би не си ти лично, защото ти просто нямаш време. Чакай малко. Ако имаш преди Фейсбук на предаването, че качваме снимки от участието на гостите в предаването, това ли имаш преди? Ама извинявай, с 10 годишна давност да качиш преди... Преди 10 години Фейсбук не се сещам да е имал някой. Не се сещам, но ще те изпрата, мила. А, ще те изпрата. Добре, Людмила, тоя спор, нали сещаш, че е безсмислен? Дай да поговорим за... Не, защото аз имам доказателства, ти не. Виж сега, ако ме атакуваш нещо, което ми е комплекс, или Албена, ако ме атакувала нещо, което на място, където аз като всеки човек имам слабини. Ама защо комплекс? Това са фактови. Би ме засегнало. Някой, това си толкова коса, че мога да дам за три човека. Няма как да ме засегне това. А защо тогава слагаш шапка и аз съм гола, плешива, ето Вулева ми каза, че съм без коса. Чакай малко ти, значи ти нямаш чувство за хумор. Ако аз преди 7-8 години, когато е гостувала Албена или преди 10 години, ако е имало такова нещо да съм излязла с шапка и да съм казала, Албена казва, че съм без коса, да се похили, ма на мен не е весело. Разбира се, че е весело. Да, и снимки да излагаш като нещо. А защо казваш, че се приемам? Също си хиля. Аз дори си хиля на това, че си от този период извадила. Ти говориш като нещо, което съм се засегнала. Не, вярно, не. Весело, защо да съм се засегнала? А, добре, разбрах, че цитираш нещо, което аз съм се обидила и затова не, го коментирам. Просто викам така да си възприемаш, чак да сложиш така шапка за плуване, уж си без коса, излизаш. Такава инсценировка, викам, боже колко весела тая Гала. Ту с цветя, ту с гола глава. Тя направо много така циркаджийски дава това на кафе. Това от халваджиан се мисля, цирковото изкуство. Така, чакай малко да се върнем. Искаш ли да се върнем все пак на шоуто, защото имаме още неща, които искам. Виждаш, ние си разбира се, че шоу в шоу. Да, то така да безкрайно с може си кажа. Защото все пак кажи ми, тъй като говорихме, кой с какво би могъл да бъде засегнат. Кажи ми, вие засегнахте ли се от намеците на Кали, на Воче, след това и други хора се присъединиха към тях, свързани с искали хигиена? Не, сме Гала, само не тази. Добре, защо не? Това се коментираше много, Людмила. В твоето предаване сега. Да, да коментираш. Иди някаква това. Изключително ниско. Напразно са се коментирали, защото трябва да се спре да се обръща внимание на хора, които тръгват с такива ниски страсти. Може с години да си коментира това нещо. Така е, беше много криво, разбира се, че тук няма да се криво. Ами доколко ме било криво, доколко го използвал, за да изкласи към победата, отделен въпрос, който няма да коментираме, защото актьорското майсторство чак толкова да се разреве от някаква Кали и Воче, която Воче личи, че не е добре с нервите, разбрахме още на втората седмица там. И Кали, която от нея не очакваме. Защо Кали? Ето, кажи ми за Кали. Ти имаше такова отношение още в визитката. Спомниш си, даваха си снимки. Ами тя е простовата жена. Аз Кали съм я взимала интервюто от нея. Кали съм я гледала като водеща в предаване. Това е една простовата жена, за което мнението ми продължава да е същото. Не може тази жена влезна в национален ефир да ми обсъжда с извинения дамските превръзки. Да рови на Влади в кожното. Не мога да не кажа, че това беше ужасно. Как
само при връзки ужасно. Какви привръзки търсила тя в мен всъщност? Е, за теб, за Албена каза. Сега за мен, тя и при мен търсеше. Тя и при мен търсеше. Как търсеше, бе, Людмила, вдигаш ти плата? Ами точно така, тя коментираше там нещо. Вижда това, разбираш, и това беше 4 пъти. Ако иска и на теб гледа, тя и на теб ще те гледа. Тук ще дойде, сигурно ще заникне под маска. Гледат на кафе, тя гледа там. Тя по там гледа, разбираш ли? След това речника наистина на ниско културна жена. Не може една жена, не може да иска. Някъде разбрах, че тази жена дори била водила някакво предаване. Добре, да, все пак тя се опита по някакъв начин. Завършила философия, търсила да си превръзки. Сега това е безобразие. Чакайте малко. А това, Патрашко, вярвам на вас, Гала, тук с нещо спомита, става нещо. Не, не, дайте така, Гала си е много добре спомета. Добре, нещо така. Може би бял такъв период. Да, така е, случва се. Вярно ли, че тази Кали водила някакво предаване телевизионно? Това реално ли? Не само, че водеше, вече не. Тя има диплома по философия. Кали последната седмица се опита по някакъв начин да ти подаде ръка, да стопи ръвете. Мислиш, че така не е просто свършва формата. Тя се мазни. Мазнаше се и на лайфа, на който коментирах тук преди няколко дни в All Stars. Тя продължава да се мазни. Съм сигурна, че в момента, в който съм излязла с Ива Екимова, двете са плюли зад гърба ми. Отвратителни лицемерки и простачи. Извинявай, и двете. По време на мисия, аз пък мисля, че искаше накрая да зароби. Така не дейте така. Не, накрая, когато е помолил Албена за съвети, за мускулите, тогава си мисля, че се опита да подаде ръка. Твоето ясно си дала вираш. Тя се опитва няколко пъти. Тя се опитваше да ме прегръща, да ме целува. В кабинета на психотерапия тя ми каза, аз се питах, какво е това, на какво дължи твоето поведение, че си мазниш към всеки, както по-български казано. Мазниш се към всеки човек. Тя казва, аз си бъл от самота. И там, където по-голяма група, натам отивам. И аз знам, че това ми е такъв грях. Но как? Грях такъв си вашим, не знам, аз просто знам. А ти се смееш, защото виждаш, че точно като нея говори. Въпрос... Момент, чакай малко, аз говоря. Е въпрос по-сути. Защото коментирам... Тя казва, това е самота. Не, няма, но тези думи... Защото тя има три деца, има майка, която... И какво като три деца? Тя може и четири да има. Живее с партньор. Молите се, чакай малко. Людмила, имаш ли слушалка? Тя каза, това са нейни думи. Аз си крия от самота, за това си мазни към пора. А как е възможно изобщо да взимила подобно нещо? Чакай малко, Албена, дай да се изкажа. Вочи каза, за 5 минути намерих аз приятелка за цял живот. Това е Кали. Не знам какъв той е въргало. Той не е стигна, не е 5 минути, 2 месеца не е стигна да разбере какъв въргало, но за 5 минути тя разбра, че Кали е приятелка за цял живот. Тази Кали пък е преминава от Вош на още една, на друга, на трета, на четвърта, на пета. Кали, която беше много добра приятелка с Кучкова на последните ни дни. Само да сега това, в момента я плюе. Една друга били. На какво направи колежката си Бони? Може така да си продава човек, бе. В никакъв случай. Какви колежки, но означава, че имат пък добри отношения. Ами напротив, те са се посочили за защитнички. Така ли? Ами да. Това е потрес вече. Ами да, потрес вече. Така ли? Ето казах ли, че е своя защитничка? А какво чухме на лайфа? Аз останах изумена. Людмила, на мисията, където беше психолог, имаш ли слушалка в ухото? Не, разбира се, че не. Каква слушалка? Ви си защото... Не дайте да сърби така едно, ще ви сърби в гърба. Не искам така да говоря. Отпуснете се. Момента следния, Гала. Хора, които идват при теб, ако свалят и при теб маски и да се държат и журналисти, и психолози както трябва, тогава ще бъде всичко окей и в България. Твоето предаване също много, много изкуствено. Изключително изкуствено. И самата ти вече така, до такава степен си отдалечила от хора. Жилже муже, вие сте просто смешни. Не може така. В днешно съвременно време, когато хора си борят за социални права и т.н. Тая жужа, която преминава от крак на крак. Вие просто не можете да разберете, че тези неща дори в твоето предание трябва да ги променяш, мила моя. Добре, Людмила, благодаря ти за съвета. Сега ще видим обаче видео с Лош и с Наско Месечков, които бяха всъщност, може би, сред най-близките ви хора в къщата. Месечков впоследствие се оказа, че има друга причина за тази близост. Да искам да видим видео. Първо номинирам Жени и Тачо. В основата и на двете ми номинации е Людмила, която ни е гостенин. При няколко дни, може би то не се усети, обаче
прекали с обидите спрямо Людмила и го намирам това за грозно в ефир. Псуваше по малко по-груб начин, отколкото съм очаквал, че може да бъде изобщо. Кой е вторият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Втория пак в основата е Людмила, Камелия Воче. Това, че коментирате хигиенни навици и е такива неща, това също е много грозно и не мисля, че това се коментира не мисля, че е честно да се говори така, на висок глас. Тези неща се говорят, ако случайно има такива, въпреки че моето легло е близо до тях, нямам такъв усет или не знам какво. Разбира ли Big Brother, че номинираш Камелия, защото е унизила Людмила? Не. Един човек не може да бъде унизен по такъв начин, според мен. Аз я номинирам, защото прави достояние за абсолютно всички. Нейният конкретен проблем с Людмила и примерно щом хора като Елена, Ели, Влади, Атанас, аз включително, сме намерили за хумористични нейните иронични нападки спрямо абсолютно всички хора. Това означава, че сме намерили правилния подход и всички, които не са намерили правилния подход, за да се справят с чудото наречено Людмила, е техен личен проблем. Аз намирам в Албенев майка нещо хумористично. И не ги допускам да се заяждат с мене, ти виждаш там, че аз не ги допускам да се заяждат с мене, както с всички. И това, че стоя с тях повечето време, на мене ми помага да не ме закача, за да изпадам в някакво състояние, в което аз не искам. Албена е човек, който няма как да не подкрепи майка си, когато става въпрос за такива обиди и така нататък. Ако някой пред очите ми обижда майка ми с такива думи, и с такава агресия и злоба, за мен шоуто отдавна щеше да е приключило, за което и се покланям. До земята. Защо се чувстваш длъжен да защитаваш Албена? Ами защото аз лично нямам нейния кураж и нейната психика, стабилност. За мен тя е истински герой. Много силни думи, много коментирани извън къщата. Защо? Какво е толкова странното тук? Абсолютно, това е абсолютно естествен човешки момент. Човек от съвремието, аз той очаквам е герой, точно такива хора. Е прекалено силно. Кое да кажеш за някой, че е герой? Ти за кой би казала, че е герой? За кого? Ама в днешно време, значи така гала стоят нещата. Героизма е такава категория. Сега слушай внимателно. Това е индикация. Да се дай малко да си изкажа. След като вече това стана в положение от млади уста геройство, значи трябва да те индикира в какво положение сега общество. Значи никой не смее. Ти погледни колко имаше в къща. Нека са геви, но са все пак са мъже. Никого не защити. Никой там. Никога не защитява. Всеки се криеше, всеки чакаше зона на комфорт и злорадстваше, когато някой е в неизгодно позиция. Поне вижда. Сир, да види нещо. Всеки си разбираш ли? Ето сега ти, ако ще паднеш, или някой сега, както кълва твоето предаване, страна на Жужа, на Роза, ти знаеш колко хора ще кажат, ето най-после тая. Ата тя се получи най-после. Знам, и колко малко, добре, и колко малко хора ще кажат. Тая женица може би айде сега с години малко така е вярно, че нещо се занимарила от страна на информация, няма чудесно кога. Чудесно продължава и Людмила. Виж как не те, виж колко ти болезни. Людмила, болезни, нападате гала. Виждаш ли, чудесно нападате. Ако мислиш, че ти е болезни, дай да те поканя един ден да говорим за мен и не искам. Не искам. Но те сега тук каним всички да коментираме участието ми в формата. И хората, връщаме се към ми него. Добре. Чакай, сега говорим на него геройство. Сега Месечников. Двамата души, които са в къщата. На Патрашково отговарям. Това е индикация на нашето общество. След като едно момче от театрални среди този акт на Вулева на защита на майка си възприема като геройство, това е индикация, че нещо в общество не е редно. Значи той е видял тези случаи, когато предават майки, не ги защитават. Иначе какво, откъде идва тази градация при него в клава? Значи това не е нещо геройско, което свършила Вулева, а това, което в общество нещата са някакви. Въобще в България на днешно време близо, който демонстрираше Месечков, как да го сега Месечков, който ако искаш по сценария, бавно ще преминем към Месечков. Не искам бавно. Тук бяха двамата заедно, няма какво да преминаваме. Отрязваме геройство Месечков и лош. Няма как да прилеем, но по сценария, след като трябва да говорим за Месечков, ще така. Не, по видео, двамата ще видяхме.
да ви подкрепят един... Чакай малко. Месечков опитал като Владо Варгала, нали, по край децата, парно да се изхранва, да лъжа за рак първо, който. Той няма рак. Не. Добре, тежък проблем. Чакай малко. Може да бъде с фатален изход. Това не е рак. При него имаше едно образование, което не е било раково. Разбираш ли? И да назовеш това нещо карцином... Той изобщо изкара много сълзливи истории на тези кучета. Това не е рак. То не бяха фалшивите истории с Мика, която се оказа, че не била въобще никаква Мика. Така че тази дума да използва просто рак, аз също при мен не ги мога. Дай сега ще кажа, това ми е рак. Изключително фалшив човек. Изключително фалшив човек. Много съжалявам, че се пропуснаха в обществото някакви положителни оценки за него, как бил добро и възпитано момче. Ако е възпитано да си подлец, лъжец, страхливец и предател. 24 часа аз е най-безобразният образ в този формат. Бях близка, защото той лъжеше. Той стоеше в очите ми и ме лъжеше. Той ми се представяше, ето това е опасното. Ето това е опасното. Той идва и те лъже. Той се прави на жертва. Аз до 3 часа през нощта стоях до този човек да не го бият мъжете, да не му крадат от хладилника по време на мисията. Той излезна от къщата и мина през всички медии да ме плюе. От страх би устоял. Какво има да се бои Месечков от мен? И защо сега страха му е спрял? Гала, лошо, малко аз индикирах всеки. Аз питах Жени, например. Жени, ето ти така с всички искаш, нали, така в добро отношение. Макар, че тя беше една, да ви кажа, как да ви кажа, една към естествени така си биеше нейното поведение. Mm-hmm. По-близо към естествен човек. И добре, викам, добре, в там фирма имаш някаква служба. Би ли взела калия такава, която тя с една приятелка с това друго? Тя вика, никакъв калия. В никакъв случай нямаше. Тя вече индикира за себе си, че той човек винаги ще подведе. Тя винаги ще излъже. Тя ще бъде любезна пред очи и ще бъде... Но тя не можа да индикира и тя, Месечков. Както дори Вулева била заблудена. А ти не беше ли? Разбира се, че не. Аз винаги я казвах, погледни какво правите. Аз нарочно като заговоря за някой, тъй като усеща, че говоря за някой проблематично, директно като извинете, въобще да не се забеляза, че във всички кадри, в които някой се коментира негативно, Месечков е слушател. Дори и на мисията ни с Минчев гадател, когато бяха Екимова. Безумен страх, физически страх, макар че в бой, къде Тачо? Нали физически бой ти видя в басейна? Тачо, никакъв Тачо, вика Люси, аз така се изплаших, там навсякъде плочки, щях да си ударя. Тачо е страхлив. Ти защо смяташе, защо аз държаха така пепелник? Ясно, че щях да го ударя, ако последно. И знаех, че това е за самоотбрана и тъй нататък. Изобщо нищо няма да ми спре око. Тъй като заговорихме и за Жени, и за другите... Но, чакай, но Патрашкова казва, не, той изобщо не е агресивен. Разбира се, че е агресивен. Ми не е агресивен, не. Той е агресивен, ако го подхранеш, ако не... Как да не е агресивен, та той удари зеница пред мен, очилата извършена. Аз бях на този шамар. Ама ние го гледахме тук. Аз бях до главница. Той лично дойде на мене да ми казва, че ще ме затрия навън. И зализаше срочи на Месечков. Аз не вярвам, че той би... Чакайте, тъй като спорихме вече за всички и така в къщата. Да, ема хвърниш, че ние се това. Сега ще ви кажа едно нещо. Много внимателно слушайте всички. Слуша като Тачо. Той агресивно безопасен. Той е точно така, ще удари, ще блъси. Чакайте. Куче, което и като Месечков, той вътреш на тази концентрира агресия, тези, които на покрива, като снайпери, убиват, влизат в училища. Точно такива са. Не, глупости, идва неговата защита и казва. Той изключително агресивен. Негова приятелка казва. Аз така си боя тази агресия да не излезе. Просто се радвам, че той задържава за 2 месеца. Месечков се закачаше с мен и зорница с едни възглавници да ни замеря. Бяхме сини. С билярда той така играеше, че не знам как не уби някой. Един удар на топката, тази топка не върчеше, не мога да ви опиша с какви рекошети. Този човек има една сплутена агресия в него, която е просто безумна. Аз ви казах, такива хора акумулират, се качват на покрива, влизат в училища и след това като той американец и лидер си къде начало. И на много съжалявам, че този формат не успя да го разкрие. Начало ето много съжалявам. Аз ви казвам, от такива като Месечков това очаквайте. Спираме за Месечков, защото ще видим едно видео какво казват всички останали за вас и за участието ви в къщата. Да за квартиранти. Албена, много яка искам ти кажа.
Тук е много различно. И даже я харесвам като разсъждение, като е много сладко. Обена е много атрактивна. Тя влиза, сяда отвън на пейката и всички започват да говорят за нея. Тя мълчи през цялото време и хората не могат да се сработят с нея. Струва ми се като момиче с много тъмно минало. Аз с нея не мога да си кажа една дума, много бих искал да мога. Ама само като я погледна и се сещам за моментите, в които тя говори глупости и бълва гадости, само и само да заяви своето присъствие на земята. Тя се оказа голям манипулатор, манипулира двама-трима души, Зорница, Ели Кучкова и до някъде Наско Месечков. Тя си търси така по-лабилни, неуверени хора. И не толкова живяли, не толкова бри сред хора. И умее. Албена Волева трябва да има много по-голямо самочувствие от много тук телевизионерки и жълци, защото тя беше първата, която излизаше и дрънкаше глупости за всички. И езикът беше много... Остър, обаче на някои неща бяха много на място. Мисля, че жена за тази възраст нейна, която не е постигнала нищо друго, освен едно жълто предаване и един негативен имидж, не би била добър пример за хората от България. Не ми харесва нито външно, нито вътрешно. Изключително зла жена, неподдържана, не чиста. Бяга от всякакъв ангажимент в образцовия ни дом. Колегло ти е пълен безпорядък. Ако трябва да оцениш по скалата от 1 до 10 нивото на хигиената на Албена, каква оценка би поставила? Някъде по средата. В никакъв случай не е нагоре. От 5 в никакъв случай. Полудявам, като я видя как си мие чашата и чинията. Въпреки, че аз ми правила забележка, че е хубаво гъбата добре да се насапониса и да се мине по ръбовете там, където хората опират устите си в нея, защото тя целува кучето уста в уста, след това пие от чашата и след това само изплаква с студена вода и оставя при общите прибори. Това е нещо, което на мен може да ме побърка. И това, че тя се отдръпна от останалите в момента, в който влезе майка. Албена беше съвсем друг човек преди тя да влезе. Имам чувство, че тази жена е вкарана с мисия само да дойде тук да ни дразни. Да ни не хапе. Според мен те са вкарали по-голямото зло, за да оценим по-малкото зло. Аз мисля, че тия двете жени не са близки извън това шоу. Аз също мисля. Аз мисля даже, че Албена не понася майка си. Албена изглежда самотно дете. Дете, което е расло само. Тази жена изкупва грях към детето си, правейки се, че я защитава тук къщата. Какви пари според вас си давали в скарта за това предаване? Човек ще иска да ходи да плюе и да има такива неприятности после и да го мразят и да го плюват и да го заливат. Някой, който отмъщава за детството си. Виж, че не казва нито на колко години е. Дали не остава не в дом? Мислиш ли, че майка има сериозна власт над нея? Изключително силна власт и тя през цялото време казва: погледни Албена, това е мой продукт, това е съвършенство, това е мой продукт. Когато бяхме в мисии, майка й обикаляше, защото няма право да играе на мисиите, обикаляше с кученцето наоколо и постоянно говореше на Албена някакви неща, които съм сигурна, че я мотивираше през цялото време. Стратегии. Тя казваше, примерно Албена не може да прескочи някаква висока, там някакви огради и не може няколко пъти се мъчи, при което майка й оттам страхотен пауър и казва: давай, Вулева, ти можеш, Вулева, давай, давай, сега стане, давай. И Албена точно след една секунда вече го беше преодоляла. Това препятствие беше на следващото. Страхотно я зарежда. Браво на нея. Кажеше, това е много лошо. Да, не, това е много добро, но наред с доброто, че и даваш импулс, зареждаш, даваш енергия, имаше и доста неща, като трудно детство, изкупваш вина. Да, да, точно това, това проекция, Гала, разбрах. Не искам така дълго, защото аз разбирам веднага. Има хора, които проектират собствените си неща, проблеми върху друг. Това пролича първо в Варгало. Това нещо неговото тъмно, аз там рових при него, при Варгало, какво е? Той някак, аз все по улици нещо съм бил, защото викам, откъде идва това Варгало? Той човек, вие ако знаете, макар че 64 камери, едва ли някой е забравил, но пак намирах моменти, когато той все пак не може непрекъснато, като влочи да държа усмихната, той трепереше чак нервите, тройнише нерв, не издържа непрекъсната усмивка. То започва да играе мускулатура, както при Минчо, както при Влочи.
Но въргала на момента, защото аз на листина ги наблюдавах страхотно, както аз знам. Вие ако знаете какво е страшно лице. Това е там, където на снимка е разноглед с астигматизъм. Това е страшно измъчено лице, като че ли наистина човек в затвора се намира. Макар че това отстранично чух, че той наистина се усещал като в затвора там. След това наблюдавах как спи Гигова. Вие ако знаете каква мъка на това лице. Това нещо измъчено, тя вече няма как да държи тази усмивка и тази поза. Непрекъснато в кухня се прави на интересно, че е интересно как готви Вочи, но тя не може да издържи до края, защото Вочи готви дълго. Тя 20 минути стои в поза, след това в дворчето. Уща ли? Бачака, викам, казунака още посреда, как ти? Аз се интересувам от рецепти, но това е било 20 минути, повече не издържа. Не забравяйте, че аз съм с друг поглед към тях се отнасяла. И след това за това дете. Всеки проектирал своето нещо върху, ето, например, както Кали. Нещо е там било в детството, не знам какво. Тя своята болка принася и търси, може би, това върху друг човек. Това е проект.